Браво! Аре, Гешак! Спасов! Аре, Марешки! Да е? Айде те запомпих тя. Цепна камерата, майка му да еба. Аре, бурцак! Дай аз се кача. Изкара водата. Беги. Нацепих си газа. Аре, бобре! Да я заболи водата. Аре, събих ти с човека. Аре! После клонята, болят Дени, мъжите. яшко има ли метро? Давай себе. Там има една. Къде бе? Там. Напри нас дялка. Ай, да я заболи в тази вода. Почти до стълбата. А, Почти до стълбата. бомба. Да вика майка си. Сук. Аре, жаба, не иди там, ме, тук в стълбата. На камъка. Удри. Заболя ли бе? Там бесен. Аз такива имстаци не съм ми ги късал. Идем ги бръсна тук в средната. Те сме по-хубаво. Тук мирише на мърша. Човек вчера е такива майвей. Само тръскам и се раздели на две. Едната ми ще кажеш, съм прав. Аз перките. Не мога да си напред дигна на цитите. Ще кажеш, нарочно съм ги изкарал.